Инцидент, катастрофа с пътнически автобус, регистрирана в Република Северна Македония, с граждани, както се оказа, както на Република Северна Македония, така и с други народности или паспорти, и за съжаление с над 40 души загинали. Не всеки може да издържи на тази картина. Ужасяваща картина. В детайли трагедията ще се изяснява в хода на разследването. Не е загледане там. Не е загледане. Не знам дали в тези ранни часове трябва да изпадаме в детайли. Нека да го оставим за друг час поне. Бих казал от моя опит, от тая гледна точка, такова нещо аз не съм виждал до сега. Тук говорихме и с колегата Сараф. Хората са скупчени, хората са на въглен вътре. И затова не можем, и никой в момента не може да ви каже нито колко са на брой вътре хората, нито кои са, трябва да се идентифицират от тук нататък, което е много трудно нещо, и да се установяват човек по човек. Информацията от 6 савали я видохме на интернет, на Фейсбук по-точно, и отма се пуштихме, пощо братоцедот мой беше у Турция, и се пуштихме по интернет, по брой на телефони, во беса транс, цело време се јавуваме, веќе 3-4 сата, колку помина, немаме никаква информација, дури нити се јавуват. Додека не можеме да го добиеме на контакт, сумливаме во тоа. Сега, дали е точно, не знаеме. Северна Македонија изгуби 46 животи, пред се млади деца, 11 деца, а и другите се млади луѓе, во една страшна трагедија која што се случи со македонскиот автобус, кој што на враќање од Истанбул, преку Софија, кон Благоевград, за да оди према Северна Македонија, да се врата дома, се случи страшна трагедија. Сакам да прво го споделам моето искрено сочувство и сочувството на македонскиот народ кон бугарскиот народ за загубата, како што и ги примивме изразите на сочувство од бугарскиот народ кон нас.